последователи, горди българи, приятели, отново се слага ръка върху историята ни. Сега Гоце Делчев пък е бил българин. Целта на всички тези неща, принципи, че няма робство и така нататък, нали, е промяна на схващането. Когато се промени схващането по един въпрос, дори само за част от него, се променя схващането за абсолютно целия въпрос. За това са и тези стратегии за децата и така нататък. Нали. Цялата работа е да се отдели детето от родителя и да му се каже друга информация, да му се промени съзнанието и да му се каже, че това, което родителя му казва, не е вярно, защото родителя му е лош, е облъчван от едно друго време, което са му давали грешна информация и че той не е това, което частна информация не е истинската, а че на него му дават истинската и не го облъчват. Нали. Значи той е пред добрите хора. Но не е така в принцип. Целта е подмяна на съзнанието на децата, защото те са новото поколение, ние ще остареем, ще се заминем и ще дойдат те, нали, и те вече ще бъдат едни такива разпръснати елементи, които всеки работи с системата и за себе си и не са сплотени. Защото когато се промени схващането за обща история и за общо културно наследство, хората не се чувстват свързани. Ето, например, казват им, че няма робство. И като им кажат, че няма робство, те няма да се чувстват свързани относно хора като Васил Левски, като Христо Ботев, Любен Каравелов, Георги Раховски и така нататък. Няма да се чувстват свързани с тях, защото те какво са направили, като няма робство. От какво са ги освободили? Няма да се сплотяват, няма да ходят на честването и няма да поднасят цветя, няма да се събират на групи, когато някой нападне българин, няма да има сплотеност. Също така македонците така направиха и с тях. Нали? Поднаниха ги, казаха им, че историята им е македонска, че не е българска и че няма нищо общо с нас. И че българите са татари, са лоши хора, които са ги манипулирали, които са ги измъчвали и не виждате как Тито и Сталин са ги спасили и са им направили една хубава държавица там, която е хилядолетна, наследница на Александър Македонски и така нататък. Александър Македонски съвсем друго нещо. Македонец въобще не е етнос, това си е просто някакво наречие, название или така нататък. И самата местност там се казва така, все едно добруджанците, добруджанали, така че те са отделна държава, или в Плевен така, плевенчанина, че е отделна държава, защото живее в Плевенски окръг или Софийски окръг, да е отделна държава, отделен етнос и шофянеца, нали, така наречения шоп, той да бъде отделен етнос, да не е българин. Не е така. Мизия, Тракия, Македония, все българи. Но, когато бъде подменено схващането за, поне само за един субект, например Гоце Делчев, променяме схващането за него и тогава напълно се променя цялото схващане за всички негови съратници, всички негови борци, всички негови приятели, които са били борци за освобождението на Македония. Тогава ще си кажете, той щом не е българин, той е македонец, нали? Тия неговите съратници са били борци за освобождение на Македония. Защото са македонци. Ние защо трябва да имаме нещо общо с тях? И така, на македонците пък ще кажем, да, той е българин, той иска да освободи. Той е българин. Ще кажат, не, той е македонец, нали? Той иска да освободи нас от татарите, бугарите, нали? И така, ето го разделението. И така ние няма да се сплотим с Македония, няма да се сплотим с всички други българи по цял свят, да имаме нещо общо, защото език, история, литература, общи приказки, например, като малки, които знаем, общи песни, много общи неща, когато има между един народ, това ги сплотява. И те, дори да са далече, както се казва по география, имат силна конвергенция между себе си. Това е, когато, например, две растения са отделени, едното е в един континент, другото в другия, но и двете растат по един и същи начин, независимо от разстоянието. Това е конвергенция, защото те са едни и същи и имат едни и същи гени, нали? Става просто че за хората, не за растенията. Има много силна конвергенция между тях и те, нали, конвергенцията при нас вече ще бъде и в съзнанието и те ще се сплотяват, когато трябва. Първо ще се събират на 3 марта, ще се събират на 24 май, ще си дойде един от Германия, Испания, Америка и веднага ще бъдем тук, защото всички знаем, че принадлежиме към една общност, тя е България. И че сме българи, че трябва да се защитим и да сме заедно. Но когато ние, нашите деца вече те, им са споделено съзнание и не принадлежат към нищо, а принадлежат единствено към себе си и най-вече към животинския си нагон и към лицето си, да се захранва и да задоволи животинския си нагон като едно насекомо, както бе казали нашите български войводи.
тогава той ще работи за системата, ще бъде материалист, няма да има сантиментални стойности, няма да се ходи до музеите, няма да си купи нито на сувенирче от тях да сложи, да го вижда и да се чувства, нали, българин, въпреки че може да се чувстваш българин и без това, но друго е да ти радва окото, нали? Те няма да го имат и в съзнанието, няма да го имат и там, защото често нещата, които сме изложили вкъщи, като знамена, плакати и така нататък, са нещата от съзнанието ни. Но неговите неща от съзнанието ще бъдат примерно някакви джендърски неща, които това ще бъде новата култура и новото знаме, което ще бъде, джендърското знаме на бедата. Ето ти го подмяна на менталитет, ще им кажете, ето виж, трябва да си свободен, ти трябва да си такъв, а не че национализма, християнството, да не ти дават свобода, да те карат, нали, да сеи, що си. De facto, че естественият ход на живота е лошо нещо, нали, да се сърешава с противоположния пол, защото само така може да имаш деца, по принцип. Това е нещо лошо, а всички други изкривявания на това схващане са добри и най-вече хората могат да забранят инвитро, така че няма проблем, може и за дърво да се ожениш, каквото искаш мога да правиш. Което е пълна безмислица. И също така, защо трябва да се внушава, че човек, за да е свободен и за да се отвори, нали, в дадена сфера, да се открие, да се преоткрие, трябва да стане гей. Може да стане, защото ти може да станеш писател, художник, актьор. Защото задължително това освобождаване, това преоткриване трябва да бъде гейско. Нещо трябва да се осъзнаят самите млади, както ние сме се осъзнали на времето и като са ни говорили за комунизма на нашите родители, пък на тях сме казали, че това нещо е сбъркано, като сме се осъзнали, трябва да има критично мислене и да го подлагаме, защото на времето е било забранено, всичко е било решено, това е така, но сега ние ще питаме защо е така.